Още една маймунска опашка. Виждате ли, тя е по-рехава. Може да снимате и нея. Чу Исусо Венеция. Това е интересно. Так и ми причудливи форми, елате да видите. Значи, ако това го приличим на бъбрик, да кажем, е това бялото по средата на какво ви прилича? Виждате ли го? На кой човешки орган ви прилича? Е, това там. Ще не мога да видя което е. Ето, ето и. Не ви ли прилича на човешки мозък? Има някакъв. Да. Това знаете ли, природата е механизъм да може да съхрани влагата, която има. Защото ако се отвори, повече влага ще хаби. А така има маса, но по-малко изпаряваща повърхност. Просто защитен механизъм. Природата е нещо уникално. Те се четат с някакви. Обаче, ви всичко понимава. Да. То се едно на друге. Той е хубаво, но той А вижте тук, основата, каква е голяма. Тук имаме две, 80 така. Вижте 260. Следващите бъдат 80, както те са разли. Нимай само снимаме, пак после не ги и гледаме даже. Но тук да си естествена среда, топло. Папати. Сега, аз и клип направих, тъй че... Мамо... Естелиция. Айде да тръгвам, че времето ни притиска. Видяхте ли сръбживата нормално? Да. Доматено дърво, тютюнево дърво, райска птица. Благодаря много за вниманието. Ние сме запасни. Тук елате с приятели. Лятото Ще дойдем, благодаря. външната експозиция ще изнесем. Тя е още по-величествена. Благодаря много. Всичко добро.